Добър вечер, съжалявам, че ви снимам, но е важно. Не, няма смисъл, аз искам гнидата да снимам. Не те ли е срам, бе, човек? Шо? Кажи ми, не те ли е срам? На колко години са тия момичета, нещастник? Отговори ми, да, знаеш ли въобще? Кого ме интересува? Не те интересува, така ли? Нещо да съм направил. Ти в момента стоението ти при тях е престъпление, нали разбираш? Аз не обичам да му снима сега в момента. Ма аз съм на обществено место, мога да правя каквото си пожелая, случайно съм те видял. Добре, аз съм Нали ти е ясно? Става? И какво, смяташ го за нормално, така ли? Нещо аз съм направил. Смяташ го за нормално, така ли? Дава се на пекта, какво? И го смяташ за нормално, че си при малолетни момиченца, така ли? И какво направя? Нищо, това е, че нищо не мога да направиш. Ще да си на пекта, какво? Мания тази светлина не ме тързи. Не дай да ми заповядваш какво да правя, ако обичаш. Нали сме на обществено място. Аз мога да правя каквото си искам, аз съм влогър. И хубаво е, и какво? Нищо. Това нормално ли е така да го правиш? Кое? Това нещо в момента. Дава се на пекта. И защо? Няма ли жени на твоята възраст с малолетни момичета се разправяш? Чакай, аз се на пекта, бе. Ма слушай, какво, те си имат връстници, с които да се добре, задяват те. на пекта, бе, човек. Ме как така се е случайно, като има момиченца малки и излизаш седиш на пейката до тях? И какво? Нищо. Нещо направи съм. Не, присъствието ти не е Чакай нормално. малко, бе. Камо ли морално? Чакай малко, бе. Няма да ми казваш какво да чакам, нали разбираш? Ако обичаш, няма да ми казваш какво да правя, нали така? Добре, мани този телефон. Благодаря. Да, и и аз се благодаря. опитвай да ми заповядваш. Ма не че заповядам. Не, правиш го и си нагъл в момента. Изгони момичета. Ма те където си искат могат да ходят момичета, бе, то си и тяхна работа.